Как да постигнете тези Beach Waves кадрици без топлинна обработка? Започваме с суха коса, като я разделяме на две части и разресваме. Взимам един ето такъв кичур и го разделям на две, след което кръстосвам два пъти. И към двата кичура започвам да прибавям коса, като първо взимам от предната част, след това от задната и отново кръстосвам. Продължавам така по цялата дължина, докато не взема цялата коса. Оставаме с тези два кичура, като трябва да направим така наречената rope braid. Започваме да въртим и двата кичура в една и съща посока, навътре към лицето и завъртаме. Стягайте добре, за да може кадриците след това да се получат по-плътни. Накрая връзвам с силиконово ластиче и повтаряме същото и от другата страна. Кръстосваме кичурите, прибавяме коса, докато не вземем цялата и стигаме до плитката. И двата кичура въртим навътре към лицето и ги кръстосваме. Ето така се получават и двете плитки. Сега отивам да спя и ще се видим на сутринта за крайния резултат. Ето ме на сутринта, време е да разплетем плитките. Трябва да отделите малко повече време да разделите самите кадрици. Това е крайният резултат. На мен много ми харесва как се получава. Мисля, че прическата е страхотна за лятото, а и не само. Надявам се видеото да ви е било полезно. До скоро!